Близо 4 милиона лева ще струва ремонта на сградата, която е паметник на културата. Той трябва да продължи 380 дни. От администрацията изразиха надежда, че срока ще бъде редуциран до по-разумни граници. Въпреки това, ремонтът ще засегне малко или много учебния процес. Това на практика означава, че с началото на новата учебна година ще се наложи реорганизация на учебните занятия. Въпросът вече е обсъден с регионалното управление по образование, а децата ще учат в съседната сграда. За сега това няма да попречи нито на матурите, нито национално външно оценяване. Това сме го говорили и с господин Щерев, и с общината, с госпожа Росица Георгиева. А евентуално, когато вече дойде края на лятната ваканция, трябва да видим какъв обем са изпълнени строително-монтажните работи. Тогава евентуално да започнем в машиностроене първи клас. Това, което аз знам към този момент. Очаква се това да засегне 4 паралелки с деца, които ще започнат училище на есен. Ако се наложи, големите ученици могат да бъдат насочени към сградата на гимназията по речно корабостроене. През следващите месеци ще бъдат ремонтирани покрива, помещенията и големия двор, с който гимназията разполага. Ще бъде освежен и вътрешния двор, но там вече ще се провеждат само тържества, а не спортни събития, както доскоро. Подобен мащабен ремонт на сградата не е правен от години. Зданието, в което се е помещавала първа мъжка гимназия, е в лошо състояние. Надеждите с реконструкцията всички тези проблеми да бъдат отстранени.